Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви покажа това голфче, Golf 7 2015 година, нов внос от Белгия на 145 000 абсолютно реални километра с фактура. Километрите ги пишат във фактурата, с два ключа, с пълна сервизна книжка дигитална, всичко може да се провери, може да се тества. Колата е неразличима от нова. Спортни седалки, автомат с 7 скорости, навигация, парктроник, дистроник, подгряване на седалките, голяма панорама, 4 летни, 4 зимни. Колата е в изключително добро състояние. Аз ви казвам, няма абсолютно никакви забележки по нея. Може да се пробва, може да се тества. И най-големия плюс на автомобила е фабричното гориво метан. Минава с 30 лева, около 350-60 км. Пъргава, стегната, здрава, с 7 скорости. Много икономичен автомобил. С големия резервоар, 50 литра му е бензиновия резервоар и с зареждане на бензин и на метана минава над 1000 км. Много е хубава колата, абсолютно всичко и работи. Наистина много запазен автомобил. И има много хубави екстри. Сега ще ви покажа. Тук е метана, тук е бензина. Освен, че има парктроник, има и парк пилот. Сама паркира. Избираме успоредно или перпендикулярно паркиране и автомобила паркира сам. Парктроник има, старт-стоп, следи лентите, дистроник. Колата е наистина много запазена. Работиме всеки ден от 9 до 6. Заповядайте. Колата наистина е много запазена. Отпред има LED фарове, ксенон, биксенон, адаптивни светлини, всякакви асистенти и е струна. Това е от нас. Работиме всеки ден от 9 до 6. Заповядайте. Колата наистина е топ. Значи предлагаме с 4 летни гуми, с летни джанти, плюс втори комплект зимни, пак с джанти. И има като разход една регистрация в КАТ. Мотора е с верига, маслото и филтрите струват 100 лева. Супер евтин автомобил за каране. Много хубав автомобил. Това е от нас. Желая ви лек и успешен ден.